Това ще е най-мащабното събитие в света на недвижимите имоти тази есен в София Ивент Център. Там ще научите как да удвоите продажбите си, как да влезете в лигата на най-добрите и какво правят най-добрите 1% брокери по света. На 11 октомври под спортното небе на България ще се проведе ексклузивна Real Estate Gym тренировка от най-добрия австралийски треньор Том Панос. Аз и всички вече над 500 регистрирали сме ви очакваме, за да разменим своите контакти, да създадем нови идеи за растеж и да се мотивираме за успешна и страхотна нова година. София Ивент Център – мястото, на което ще сте на най-мащабното събитие в света на недвижимите имоти. Купете своя билет сега!